Чули, че Доналд Тръмп основа Съвет за мир. А чули, че ни набутаха в него? Ето какво става, ако не гласуваш. Част 1. От 22-те държави, които са приели поканата си, почти половината участват в някакъв конфликт. Единствената държава от Европейския съюз, която е приела, е другата най-корумпирана – Унгария. И премиерът в оставка Росен Желязков изрази без да пита никого, че и ние ще хопнем на хорото. Като има бой, включете ни и нас. Членският внос е 1 милиард долара годишно и Доналд Тръмп е председател до живот. Так как точно мина през парламента? Депутати от тези партии се опитаха да свикат извънредна комисия по външна политика, подобно на както направиха с Лукойл, но 2 пъти не успяха, защото не събраха кворум. Затова направиха същото с комисия за отбраната, където го прокараха за гласуване в парламент. И в един от последните си работни дни в оставка, тези депутати решиха да се набутаме. Лидерът на ДПС Делян Пеевски е санкциониран от САЩ за корупция. Защо партията му бърза толкова да подкрепи Тръмп в последните си дни в парламента? Ти прецени. Но преди да решиш дали ще гласуваш, те питам.